Петима от Пловдивската болница Свети Георги ще бъдат уволнени след скандалния случай с двама починали пациенти, за който първи ви разказахме в Посвета и у нас. Общо 7 служители на болница са уличени в нарушения. Сандански скърби за двете убити деца, Васил и Ивон. Майка им вече е обвинена за тежкото престъпление. Семейството е имало проблеми отдавна. След като светът се запаси с медикамента Ремдесивир за лечение на COVID-19, от Световната здравна организация препоръчаха лекарството да не се прилага при пациенти на болнично лечение. Ще се използва ли и при какви случаи? Здравейте, това е късната емисия по света и у нас. Сандански скърби за двете убити деца, Васил и Ивон. Майка им вече е обвинена за тежкото престъпление. Градът е в траур. По-късно тази вечер хора се събраха на бдение в памет на двете деца на метри от къщата им. Сега всички се питат как се стигна до тук. Още за трагедията и работата на разследващите вижте в репортажа. В дома на Кристина и Георги снощи имало скандал между двамата. Мъжът излязал, а в къщата сама с децата останала само младата майка. По-късно бащата се завърнал и заварил заключена вратата. Не се чували и детски гласове. За да влезе, той разбил вратата и видял ужасяващата гледка. Близки на семейството отказаха коментар, а съседите нямаха обяснение как се е стигнало до трагедията. Майката беше чудесна, разкошна жена. Аз просто я обожавах, като я срещнах. И така представителна, хубава, красива жена. Как може да стане това нещо? Аз не съм спала тази нощ. Мисля, че са имали някакви неприятности, ама развод в крайна сметка. Може ли такива деца като кукли? Как може тази жена да направи това? Тук не мога да кажа в тая къща какво е ставало. Целият град сме потресени. Едни дечица, дето си ги виждал всеки ден. Душици мили. Какво е преживяла една майка, за да посегне децата си? Просто не мога да се го обясня. До социалните служби в Сандански няма подавани сигнали за проблеми в семейството. Сигнал за домашно насилие обаче е бил подаден от майката Кристина в полицията, по него има образувано и дело. Днес в районния съд в Сандански е било насрочено дело, заведено от бащата срещу майката за родителските права. Кметът на Сандански също каза, че е разбрал от близки за проблеми в семейството. Следствието ще докаже, но очевидно има някакъв тежък, сериозен, семейен проблем, който е довел до това решение на един от двамата родители, ако евентуално са те. Натам върват нещата. Психиатрична експертиза ще установи състоянието на родителите преди престъплението. Със сигурност има някакво психично разстройство, някакъв психичен проблем при жената и е било редно на време да му се обърне внимание, но това е изпусната момента. Доколкото разбрах, тя е открита в ступор след деянието, т.е. най-вероятно съзнанието е било замъглено и тя не е осъзнавала действията си. За сега няма официални данни майката да е имала психични проблеми. Преди 11 години трагедия като тази в Сандански се разигра и в гърменското село Осиково. Тогава баща уби по жесток начин двете си деца на 5 и 8 години, след което запали къщата си. А съпругата му едва оцеля след получените изгаряния, но месец по-късно и тя почина. И към другата остро чувствителна тема от деня. Петима уволнени след вътрешна проверка в университетската болница Свети Георги в Пловдив. Причината – скандалния случай на двама пациенти, оставени пред стълбите на COVID-отделението, които по-късно починаха в лечебното заведение. С поста си се разделя административен ръководител, уволняват още лекар, двама санитари и шофьор на линейка. Други двама ще бъдат с предупреждение за уволнение. Не се съобщава кой е наказаният ръководител. От пресцентър уточняват, че това не е началникът на отделението по токсикология, което от седмица е преобразувано в COVID-структура, професор Янко Илиев. Според него обаче уволнението на който и да е лекар ще доведе до масово напускане на медици, което допълнително ще затрудни работата.
Вътрешната проверка в университетската болница е показала, че виновните са извършили нарушения на реда за обслужване на пациентите и оказването на медицинска помощ. И от клипа, изпратен до БНТ, се вижда как двамата пациенти чакат на стълбите с багажа си да бъдат настанени в новооткритото COVID-отделение на болницата. Единият с кислородна маска, а другият легнал на стълбите. Близките им разказаха, че те са прекарали там повече от 40 минути, не е имало носилки, с които да ги качат до третия етаж, нито колички. По-късно и двамата пациенти от клипа са починали в отделението. Роднините и на двамата мъже коментираха, че не са удовлетворени от наказанията. Доволен съм, че има 7 остатки, 7 доволени, но мисля, че не малко това не става. Трябва да се види по-нагоре в системата, защото получават такива работи. Защо никой не ги следи? Не знам коя е санитарка, защото санитарка, която била в линейка, е ходила и викала лекари. Тя тичаше и се затъпваше и искаха да го приемат по-бързо. Шофьора, съм абсолютно съгласен, че трябваше да бъде уволнен. Но лекарите трябва да им се отнемат разрешителните, защото следващия път те ще отидат в друга болница и го направят същото. В обхвата на вътрешната проверка в болницата попада и трети смъртен случай на мъж от 18 ноември. Отново в COVID-отделението, разкрито преди седмица в сградата на токсикологията. Продължава и проверката, назначена от областния управител. Категорично компромиси няма да бъдат правени. Проверката и резултатите от нея ще бъдат публично оповестени. Недопустимо е при една сравнително добра организация в Пловдив между отделните лечебни заведения, които всички са ангажирани в борбата с коронавирус, да се случват и да имаме подобни случаи. Изпълнителна агенция Медицински надзор също проверява случилото се в Пловдив. А ето и актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас днес. Почти 4000 новозаразени в страната. От направените 10311 теста, положителни проби са дали 3899 души или близо 38% от изследваните. Един друг медицински случай. Бременна в 9-я месец жена от Варна с положителна проба за COVID-19. Вчера е била разкарвана с линейка между болниците в града и накрая върната вкъщи. Настанена е в лечебно заведение едва тази вечер. Жената е била забавена толкова, въпреки че е имала затруднено дишане. Вижте. Бременната жена и съпруга ти били под карантина с положителни ПСР тестове. Вчера обаче състоянието на жената се влошило. Личният ти лекар е посетил дома й и по негова препоръка се обадили в Центъра за спешна медицинска помощ. Два часа линейката се занимава да я разхожда от едно място на второ, на трето и без да я приемат. Спешният екип откарал жената първо в инфекциозната клиника към университетската болница Света Марина. Дежурните казали, че не е за тях и я изпратили в АГ болницата, където също не приели бременната. От здравното заведение обясниха, че жената нямала гинекологични проблеми и в момента не раждала. После линейката тръгнала отново към болница Света Марина, но ги върнали още по пътя. Накрая откарали бременната в спешното отделение на болница Света Анна. Там е прегледали и след консултация с гинеколог по телефона, заявили, че не е за хоспитализация. Тя се обади на сина ми, сина ми на мен, че ние искат никъде да я вземат и трябваше да дойда да я прибера. Тази вечер бременната жена все пак беше настанена за наблюдение в изолирана стая към родилното отделение на многопрофилната болница Света Анна. РЗИ вече ще може да уведомява за поставяне под карантина и с СМС. Това реши Народното събрание. Контактните лица нямат право да откажат да се тестват или пък да бъдат поставени в изолация. Спор между управляващи и опозиция предизвика обаче отпадането на задължителното болнично лечение над 60 години. С поправките в закона се дава възможност на РЗИ-тата да изпращат уведомления за карантина по телефона, с СМС или чрез имейл. Предложението на ГЕРБ да отпадне задължителното болнично лечение на пациенти над 60 години с коронавирус, въведен в началото на пандемията, предизвика скандал с опозицията. Апелирам да се направи така и да се говори така, че хората да бъдат спокойни, да бъдат сигурни, че медицинските, т.е. лечебните заведения ще бъдат отворени врати за тях. В противен случай, не искам да го казвам тук, но ще влеземе в хипотезата, когато, бидейки изправени на прага на срив на здравната система, няма да приемам пациенти. От ДПС предупредиха, че с предложените от ГЕРБ текстове отпада болничното лечение и за тежките инфекциозни болести, за които се налага задължителна карантина. Държавата и болници се освобождават от носенето на отговорност при неприлагане на болнично лечение от тези болести при необходимост и по този начин това няма да може да бъде квалифицирано
като отказване на лечение и съответно пациенти няма да могат да съдят държавата или болницата за отказване на лечение. От ГЕРБ обясниха, че не всички случаи на COVID се нуждаят от болнично лечение. Изявиха готовност да прецизират текстовете и призоваха опозицията да не всява паника. Всеки пациент, за който се налага болнично лечение, и това е по мнението на лекуващия лекар, може да разчита на такова и със спекулации всички изказвания, които твърдят, че по този начин държавата абдикира. Трябва да сме единни и да даваме послания, които наистина успокояват българското общество. Обединени патриоти подкрепиха коалиционния си партньор. Групата на Обединени патриоти ще подкрепи този закон, който може наистина за второ четене да се вкарат и някои допълнителни мерки. Той идва разумно и на време в една нова ситуация, пред която е изправена България последните 30-40-50 дни. С промените се дава възможност на здравния министър да забрани износа на лекарства при извънредно положение или извънредна епидемична обстановка. Предвидени са и солени санкции за нарушителите. С 106 гласа за, 4 против и 54 въздържали се, промените в закона бяха приети на първо четене. От БСП пък заявиха, че са атакували пред Конституционния съд промяната в парламентарния правилник, даваща възможност на депутати да работят дистанционно. И още е решение от Народното събрание – край на така наречения вечен длъжник. Това стана възможно, след като парламентът прие на второ четене въвеждане на 10-годишна абсолютна давност за дълговете на физически лица. След нейното изтичане, кредиторите нямат право принудително да изискват погасяване на задължението. Давността няма да се прилага при вземания за непозволено увреждане, неоснователно обогатяване, издръжка, трудово възнаграждение, обезщетения по кодекса на труда, както и при взимания по приватизационни сделки за имущество, реституирано по реда на нормативен акт. Давността няма да важи и за вземания от търговската дейност на едноличните търговци или физически лица, съдружници в дружеството, както и докато трае съдебния процес за вземането. В студиото на Панорама социалният министър Деница Сачева коментира детските надбавки, като уточни, че такива ще има за всяко дете. Променя се единствено механизмът, по който парите ще стигат до родителите. Тези с доход до 500 лева ще ги получават директно, а до останалите ще стигат под формата на данъчни облекчения. Вижте. Детски добавки ще има за всички деца. Просто механизма, по който детските добавки ще бъдат осигурени, се промени. Следващата седмица на Министерски съвет ще бъде приета и нова мярка, която се отнася до затворени бизнеси. Ще бъдат отделени 50 милиона лева за почти 50 хиляди души за всички бизнеси, които биха били затворени при евентуална необходимост от по-строги мерки. Така че нямаме притеснения да въведем и по-строги мерки, но трябва да бъдем внимателни, защото въвеждането на по-строги мерки може да пречупи крехкото възстановяване на икономиката. Премиерът инспектира днес газовата компресорна станция Расово, част от проекта Балкански поток, която ще бъде готова в началото на декември. Подготвя се и разширение на подземното газово хранилище в Чирен, което може да се финансира със средства по инициативата Три морета. Компресорната станция Расово е важна част от проекта Балкански поток, с който България постига реална диверсификация, обясни Бойко Борисов. Абсолютно модернизираме и ревертираме. С най-добрите компресори, проверени в щатите, имаме възможност на всички потоки да трансформираме газ. Тук на север, от източ, на запад и обратно. Станцията Расово и във втората, която се строи нова Провадия, инвестицията е 360 милиона лева. В двете ще бъдат инсталирани 7 най-модерни американски компресора. Да докарваме газ от някъде и от нашия терминал, да имаме собствено за електродрони. И ако така, Израел, Китай, Бразилия. Паралелно с строителството на дългия 474 км Балкански поток и двете компресорни станции е в ход и подготовката за разширение на подземното газохранилище в Чирен. Това е едно от най-важните неща за всички газопроводи в момента. Да има къде да съхраним, особено в лятно време, когато газта е ефтина, да вкараме повече газ в хранилището. Обема за съхранение в Чирен ще бъде разширен от 500 милиона до 1 милиард кубически метра газ, а на нагнетяване от 5 до 10 милиона кубически метра на ден. Тогава нашите компании могат да си напазаруват от всякъде, от LG терминала, от други газопроводи, които сме направили, и да си съхранат тук. Да, инвестицията ще е около 1 милиард
и ще се възвръща от таксите, които си плащат фирмите или дружествата, които ще се храняват. Хранилището е от значение за доставката на втечнен газ от терминала в Александрополис, в който България е акционер с 20%. Разширението на Чирен може да получи финансиране и по инициативата Три морета. Това е европейски проект и по инициативата Три морета. Изключително добър за диверсификацията. Подготвителните работи за разширението трябва да приключат до март до година. Средствата ще са по механизма за свързване на Европа и може би от Международната финансова корпорация на Съединените щати. А посолството на Съединените щати в България и Фондация Америка за България даряват финансова помощ в размер на 1 милион щатски долара за борбата с разпространението на COVID-19 у нас. През следващите няколко месеца те ще осигурят медицински консумативи и услуги. Чрез тази кампания поставяме хората на първо място. Заедно можем да се възстановим и да продължим напред. След като светът се запаси с медикамента Ремдесивир, Световната здравна организация издаде препоръка лекарството да не се използва за лечение на COVID-19 в болница. Причината няма категорични доказателства, че намалява смъртността или времето за възстановяване. Още за това и докъде стигна регистрацията на ваксината срещу коронавирус, вижте сега. Условната препоръка, издадена от експертите на Световната здравна организация, се основава на данните от 4 международни клинични изпитвания, които включват повече от 7000 пациенти с COVID-19. След прегледа на документацията, панелът медици и учени прави заключение, че ремдесивирът, който се прилага венозно, следователно е по-скъп и сложен за използване, няма съществен ефект върху заболелите. Това не доказва, че от ремдесивира няма полза, затова и препоръката е условна. Би могло да има някаква, макар и незначителна полза, при определени подгрупи, например. Ето защо панелът препоръчва включването на препарата в клинични изпитвания да продължи. Към момента антивирусният препарат е един от двата официално одобрени за лечение на коронавирусна инфекция. Заключението на Световната здравна организация идва след като водещи лекари и специалисти по интензивна грижа изказаха мнение, че антивирусни препарати не е подходящо да се използват при пациенти с тежка форма на заболяването. Изводите на експертите от СЗО поставят под въпроси необходимостта от 500 000 дози ремдесивир на стойност 1 милиард евро, поръчани от Европейския съюз, пише Reuters. Междувременно германската фармацевтична компания BioNTech и американският ѝ партньор Pfizer подадоха документи за регистрация на ваксината си срещу коронавирус в Агенцията за храните и лекарствата в Съединените щати. Днес Германия отбеляза 75 години от началото на Нюрнбергските процеси за престъпленията по времето на нацистския режим. В обстановката на пандемия тази година нямаше мащабни събития. На 20 ноември 1945 година в зала 600 на съдебната палата в Нюрнберг започва процесът срещу 24-ма нацистки ръководители, сред които са вторият човек след Хитлер, Херман Гьоринг, Йоахим фон Рибентроп и Рудолф Хес. Баварският град е известен с масовите митинги на Хитлер. Там през 1935-та са обявени антиеврейските закони. Подсъдимите са обвинени за военни престъпления, престъпления срещу мира и за първи път в историята престъпления срещу човечеството. Процесът трае близо година и завършва с 12 смъртни присъди. Днес историческата сграда е превърната в музей. Тук идват посетители от цял свят, но особен интерес проявяват хора от 4-те страни съюзнички по време на войната. Следват още 12 процеса срещу лекари, юристи и военни. В събирането на доказателства участва юрист от американската армия. Бенджамин Ференц вижда лично следите от масовите убийства в концлагерите и става най-младият прокурор в Нюрнберг. Вече столетник, той си припомня процеса срещу подразделенията на СС, отговорни за масовите убийства в окупираните територии. В Нюрнберг не искахме да съдим всички германци, а само извършителите на варварски престъпления. В такъв свят израснах и се надявам следващите поколения да признаят, че подобен ужас трябва да бъде избягван на всяка цена. Бенджамин Ференц е сред създателите на Международния трибунал в Хага, където и днес се разследват военни престъпления.
Връщаме се у нас и се отправяме към Силистра, където жители излязоха на протест срещу постоянния трафик на тирове в града. Те блокираха за 4 часа движението към граничния пункт с Румъния. Хората недоволстват от преминаването на камиони през няколко централни улици, за да стигнат до границата. Денонощния шум, изгорелите газове и опасността от произшествия. Решение на проблема протестиращите виждат във възстановяването на ферибота Силистра-Калараш. Междувременно стана ясно, че българо-румънска експертна комисия е решила дейността на ферибота да бъде възстановена. Никъде в Европа няма такова нещо. Тирове да спират пред къщите, буквално на метри пред терасите на хората. Върху жителите на Силистра се извършва един тероризъм. През улици на града преминават стотици тирове ежедневно. Всеки си паркира както иска и където иска. Карат като... не знам как карат. Къде е тая полиция да регулира това? Трябва ли да се случи най-лошото, та най-после някой да вземе отношение? Строга организация за тази годишния черен петък у нас. В някои магазини намаления ще има и през следващата седмица. А коледните базари в столицата отвориха днес, но без маси и без консумация. Няма да има и съпътстваща културна програма. От Софийския оперативен щаб предупреждава, че при най-малко неспазване на мерките, базарите ще бъдат затворени. Първи за посетители отвори немския базар на площад Батенберг. Още преди откриването в 18 часа там имаше много желаещи да посетят коледното градче. Тази година обаче обстановката ще е малко по-различна. Маските са абсолютно задължителни на територията на базара и задължително е отстоянието, като ще има само фонова музика, нито сцената ще работи, нито ще има маси около пазара, които да има консумация. Ако има повече хора вътре, ще затвориме пазара, докато не напуснат останалите хора през изхода и тогава ще пускаме. Ако си купите нещо за ядене или пиене от немския базар, най-добре да си го занесете вкъщи. Но все пак няма да е забранено и да седнете да хапнете на пейките в градинката пред Народния театър. Иначе и тази година на коледните базари, освен традиционни немски вуршчета и джулани с кисело зеле, ще може да намерите и фундю, прецели и греяно вино, както и живи елхи и украса за дома. Какви са ви очакванията тази година? Все пак ще има доста мерки и ще е различно от друг път. Да се надяваме, че хората ще бъдат предпазливи. Не знам, и въпреки всичко ще пазаруват. Но нека да спазват мерките, защото при всеко не спазва на мерки на този пазар, самоупълномощено щаба да го затвориме пазара на секундата. До края на седмицата за посетители ще бъде отворен и коледния базар на площад Славейков, а след 1 декември и при НДК. Да, коледният дух си пробива по лека-лека път, въпреки и трудната обстановка. Една карантина, но не заради коронавируса, а наложиха властите в белгийския град Брюш. Тази мярка засегна около 120 лебеда, които плават по каналите на града. След като наблизо беше установено огнище на птичи грип, властите наредиха да бъдат прибрани на закрито всички отглеждани в района птици. Залавянето на красивите лебеди, с които се гордее Брюш, не беше никак лесно. Първо ги оставиха да изгладнеят, за да могат лесно да ги примамят с храна и да ги изловят един по един. Операцията продължи 2 дни и накрая птиците бяха прибрани на сигурно място. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и в социалните мрежи. Приятна вечер!